Веднага искам да ви кажа, че от името на хотелски комплекс Шумен, моите колеги ви поздравяват с празника. Диджей Стейси е с мене, Жака е управител, всички ви казваме, това си е вашия празник. Не е толкова важно кой е водещия, не е толкова важно кой е диджея. Важното, че вие сте тук и това е вашия празник. И с тия след цигари, от първи ще ги отказваме всичките. Голямо пушене. Освен това искам да кажа на младежите, няма нужда да пием всички алкохол на света, не е необходимо чак толкова много. Мисълта ми е, че това е празника, който остава за цял живот. Оня ден се спомних с умиление за моята среща, толкова години минаха назад и се радвам, че двете училища сте заедно, не сте разделени. Защото когато след време гледате видеото, ние гледаме касетки, защото едно време бяхме по-възрастни, когато си гледате видеото от бала, ще бъдете горди, че сте заедно, защото училището това сте вие. Още един път честит празник, абитуриенти от СОУ Панайот Волов и хуманитарната ще ви казвам, защото ви е много важно. СОУ Иван Айсен Български! По принцип казвам така, като съм на детските парти с малките деца, там първи и втори клас и те много се радват. Веднага обаче искам да поздравя хората, които са дишали с вас тея 4 или 5 години. Хората, които са си късали от семейното щастие и от нервите. Хората, които са ви били и майка, и учителка, и приятел. Хората, които са дали всичко от себе си за вас. Дами и господа, искам първо много силни аплодисменти за Нели Иванова, Гесетия Саволова! Искам да благодаря на вашите директорки, лично от собственика на хотелски комплекс Шумен, че избрахте това заведение. Когато обяснявам, че тук е най-готино, ще ме слушате другия път. Това е положение. Широко, мироко, тук можем да танцуваме, освен това ще го караме доколкото часа си искате. Има един гост, който е изненадан, или го знаете, ще бъде изненада за вас. Сега, няма да го казваме сега, не го знаем. Освен това, нощният бар е отворен после за вас. След като свършим тук към 2-3 часа, после мога да следем долу и 6 часа вече сме горе на паметника. Да знаете, че ви умрат, ще я кажа тупитата, но не звучи добре, много е студено горе да знаете. Само ви кажа, защото аз имам информация от снощи. Така че тази вечер е ваша. Искам да дам думата на госпожа Ема Радушева, директор на СОУ Панайот. Ема Радушева е много сериозен учител и много сериозна жена. Вашите аплодисменти за Ема Радушева. Скъпи абитуриенти, днес е може би най-щастливият ден за вас, но за нас, вашите учители, той е и малко тъжен, защото заедно с вас си отива частица от оная надежда, която ние ви повеляваме. Верно, вие ще бъдете част от нас винаги. Ние винаги ще ви обичаме и винаги ще ви се радваме. Ще се радваме на вашите успехи, на успехите на тези преди вас и на тези след вас. Защото в нас, възрастните хора и вашите учители, е нашата надежда за утрешния ден. Вие сте тези, които ще направите нашия живот по-хубав тук в България, тук в нашия родния Шумен. Искам на прага на вашето завършване да ви пожелая да бъдете все така напористи, защото вие сте доказали, че можете. Аз съм сигурна, че възпитаниците на Средно общо образователно училище Панайот Волов и на Средно общо образователно училище Йоан Екзарх Български са добре подготвени за живота. Честит празник на всички и на добър час! Госпожа Радушева, обичам ви. Обичаме госпожа Радушева. И така, дами и господа, нека да аплодираме госпожа Валентина Тодорова, директор на СОУ Иван Български. Поздравявам ви с вашия светъл празник. Поздравявам ви за това, че успяхте тази вечер да излъчвате толкова много красота.
с което направихте и нашата вечер много щастлива. Аз знам, че хора, които умеят да изглеждат по такъв начин, да изглеждат толкова красиви, могат да бъдат много успешни. Защото тази вечер вие демонстрирахте един от вашите първи успехи. Направихте така, че ние да ви се радваме, ние да бъдем заедно с вас и да споделим с вас вашия празник, който всъщност се превърна и в наш празник. Пожелавам ви от днес нататък винаги да правите правилния избор, който е ваш личен избор и той да бъде най-добрият избор за вас. Но дори не винаги да успеете да направите правилния избор, бъдете достатъчно силни, за да кажете, можем да продължим напред. Пожелавам ви здраве и много, много, много успехи и много щастие. Честит празник на всички! Олекса, това не е красиво, аз знам. Като казах за красота, после ще кажа коя е красивата. Момчета и момичета. Празника е красив. Госпожа Тодорова каза, че от тук нататък има да вземате правилно решение. Вярно е това. Но за мен специално искам да ви кажа, че празника си е ваш сега. И сега вече можем да го изпразнуваме заедно. Искам да се забавлявате. Това е най-важно за нас, за целия персонал, който сме тук. За мен лично е важно да ви виждам усмивките и да танцувате. Сега може да си хапнете, ако искате малко. Защото предстои сериозна вечер. Всички абитуриентски тръгват с тази песен. Няма значение. Това е песента, която ви кара да бъдете заедно. И като минат 10 на 15 години, когато закъса някой от вас, не дай си Боже, когато закъса и когато се обадите на съученика си, аз съм сигурен, че той ще ви помогне. Защото най-хубавите приятели се правят в училище. Да знаете. Аз имам съученици, които сега им звънат, стават през нощта и си правим нещата както трябва. Така че вашия клас ще си остане неразделен. Сигурен съм. Затова, момичета и момчета, сега тази песен може да изпеем заедно. Ставаме, за ръце ви искам, за да си усетите сърцата и пулса заедно вашия клас. Маестро музика, това си е за вас. Чудните вечери. Желанията ви се сбъдват, когато сте заедно. Никога да се с вас. Красиви. Чакаме да там сега. Първото ви чакам. Хубавата ви чакам. Тук може и там. Сам си го сме.
Силвено, още един път честит празник, за тебе беше букет.